Здравейте, прекрасни хора! Много често чувам напоследък как някой обяснява на някой друг, че това е невъзможно. Толкова често го чувам в хора и в разговори, които минават покрай мен по някакъв повод или в някаква ситуация, че реших, че това е нещо много ценно, за което да си поговорим именно в днешния ден. Какво ти казва, когато някой ти каже, че нещо е невъзможно? Това се случва толкова много пъти, това се случва толкова често и толкова често ти по-скоро се доверяваш на това, което ти казва другия, отколкото на своите собствени сетива, усещания и умения. Защото всеки път, когато някой ти каже, че нещо е невъзможно, той говори за своите собствени възможности, а не за твоите. Той говори за своите собствени умения, а не за твоите. И за неговата лична опитност, твоята най-вероятно е съвсем друга. Много често чувам хора да казват: о, това е напълно невъзможно. Невъзможно е в България да бъдеш щастлив. Невъзможно е да срещнеш принца на бял кон. Невъзможно е той никога да не ти изневерява. Невъзможно е тя да е толкова щастлива и усмихната. Невъзможно е да общуваш с този човек, защото той не е добър. Толкова много невъзможности и толкова много препятствия, които някой всъщност слага пред теб. Всеки път, когато някой ти каже, че нещо е невъзможно, той всеки път ти слага една висока летва. Летва, с която ти без да искаш се съобразяваш. И ако решиш да приемеш тази негова програма, ти всъщност автоматично я правиш и твоя. Всеки човек ми минава през различни опитности в своя живот. И в зависимост от опитностите, през които минава един човек през живота си, той имплантира в ума си различни програми за това, кое е възможно и кое не. Той придобива една определена представа за границите и доколко тези граници са разширими и доколко не, и доколко са твърди и статични. И всеки път, когато някой ти каже, че нещо е невъзможно, означава, че той ти казва, че това нещо е невъзможно за него самия. Ако пък аз ти кажа, че абсолютно всичко е възможно, и че невъзможното са само онези граници и прегради, които сам слагаш на самия теб. Когато имплантираш програмата, че нещо е невъзможно, познай какво. Вселената ще я валидизира, ще направи така, че тя да бъде и да се превърне в реалност. Невъзможно е само онова, в което не вярваш и което не можеш да допуснеш. То наистина е невъзможно. То се превръща в абсолютно затворена врата за теб. И то врата, която затваряш ти самия за теб. Абсолютно всичко е възможно. Можеш да бъдеш абсолютно всичко, което искаш да бъдеш, преживееш, преминеш през живота си. Можеш да се превърнеш във всичко, което поискаш да бъдеш. Абсолютно всичко е възможно. Само ако отвориш границите на твоите възприятия. Само ако започнеш малко по малко да премахваш ето такива негативни програми, които сам си позволил някой да имплантира в твоя живот. Спомням си една много интересна случка. Едно от нашите момчета, с които заедно практикуваме йога в София, и той един ден идва на практика и ми казва: никога не съм си представял, че е толкова трудно да паркираш. Това е един от най-големите паркинзи в центъра на София. Никога не съм си представял колко е трудно да паркираш там. И ми разказва следната история. Налага му се по работа честичко да паркира именно на този паркинг и казва: винаги съм намирал къде да паркирам. До момента, до деня, в който се намери един мой колега, който ме попита къде ще паркираш, аз му обясних на този конкретен паркинг, той е на жълтите павета, и моя колега ми каза: о,
Там е невъзможно да се паркира. Там е толкова трудно да се паркира. На практика е абсолютно невъзможно да си намериш място. И познай, казва нашето момче, какво ми се случи. Следващия път, когато отидох да си търся място на този паркинг, на който винаги съм намирал къде да паркирам, аз наистина не можах или много трудно намерих къде да паркирам. Наложи се да направя няколко завоя, наложи се да потърся много по-дълго време. Само защото преди това този човек е вярвал, че е абсолютно окей, абсолютно нормално е да намериш винаги място на паркинга или там, където искаш да паркираш. В момента обаче, в който другия човек му предава своята програма относно тази тема, защото ако тук в случая говорим за паркинг, на мястото на паркинг може да сложи всяка друга тема, която те вълнува и която понякога дискутираш с близки до теб хора, и те така добре успяват да ти имплантират обратното, и то с примери, които ще ти предоставят, с от техния личен опит, с неща, които са се случили на техни приятели, на техни близки. И всъщност всеки път, когато някой ти каже, че нещо е невъзможно, ти имаш два варианта на реакция. Единият е да приемеш тази програма за невъзможност. Да допуснеш тази програма и да й позволиш тя да се имплантира в твой софтуер, в твоите убеждения и в твоите вярвания. Обаче имаш и един втори вариант да реагираш. И това е една друга реакция, която те разграничава от опита на този човек. Да, на тебе най-вероятно ти се случва точно това, защото ти вярваш в това, защото твой живот се е стекал по такъв начин, че той ти е доказал именно тези неща. Но моя живот, моята опитност, моите възможности, моите способности, моите вярвания не на последно място, те ми дават правото да преживея същата тази тема по коренно различен начин. Усещаш ли разликата в тези два варианта на реакция? Единия, при който ти допускаш и се съгласяваш, а другия, при който осъзнаваш, че всеки човек има личен път, личен опит, свои собствени модели, свои собствени убеждения, които го водят по различна пътека. Затова за много хора, за които нещо е невъзможно, като например, невъзможно е да си влюбен в работата, която вършиш. Все пак това е работа. Все пак ти го правиш всеки ден. Няма как да си влюбен. Трябва да има нещо, което да не ти е приятно в това, което правиш. Обаче това е възможно. И такива примери има безкрайно много. Всички тези възможности и невъзможности се намират в нас самите, в нашите мисли и в нашите вярвания и убеждения, дълбоките ни вярвания и убеждения. В момента, в който ние започнем лекичко да подлагаме на съмнение онова, което ни предлагат другите, особено когато е в негативната посока, и да вярваме и да осъзнаем, че ние имаме право на свой път, на своя вътрешна опитност, тогава започва да се случват чудесата. И тогава онова не от думата невъзможно е, ти лекичко го отмахваш и остават да свети с големи фосфорецентни букви думата възможно е. Махни това не от невъзможно е, защото невъзможно е, е само една програма в твоята глава и в твоите дълбоки вътрешни убеждения. Всъщност, не, служи една запетая, не, не съм съгласен с теб, възможно е, всичко е възможно. Може аз да не съм го постигнал още, но аз вярвам, че всичко е възможно. Може на мен да не ми се е случило все още, но аз вярвам, че то е възможно. Може би аз още не съм готов за тази хубава хубавина да се излее в живота ми, да се влее в него. Но аз вярвам, че това е възможно. Аз вярвам, че има хора, за които то е постижимо. Ако това е постижимо дори само за един единствен човек, значи мога да го постигна и аз. Ето това са две коренно противоположни начина на мислене. Единият начин на мислене е пораженческия. Приемаш това, че нещо е невъзможно само защото някой ти го е разказал, и приключваш темата.
А другия е онзи начин на мислене, при който ти малко по малко, инвестирайки в теб, променяйки лека по лека някакви неща, убеждения вътре в теб, започваш да променяш и живота около теб. Знаеш ли какво се случи вчера? Беше един от най-прекрасните дни в моя живот, защото когато отидох на практики в София, първата ни практика, тази, която ние наричаме дневната, едно от нашите прекрасни момичета, с което сме вече заедно от много-много дълго време, познаваме си я прекрасно и много си обичаме, но вчера тя донесе кутия бонбони. И когато я попитахме за какво всъщност черпи, тя ни разказа, че черпи за 26 години брак, 26 години съвместно съжителство. И всички ние бяхме такива много впечатлени, при които веднага започнаха едни контравъпроси. Ама, вие всъщност обичате ли се още? Въпросите бяха такива по-скоро поставящи под съмнение това, което тя каза, и търсейки едни такива подводни неща, че не може да е чак толкова хубаво, трябва непременно да има и нещо, което не е хубаво. И бяха въпросите от рода на, ама вие всъщност виждате ли се всеки ден? А дали всъщност се чувате редовно? А той каква зодия? Може би той е някаква невероятна 15-та зодия, за която никой друг не е чувал, защото всички зодии, които ние познаваме, те не са способни мъжете на такава обич 26 години. След което момичето започна да ни разказва, защото всички ние наистина много се заинтригувахме от това. И всъщност ни разказа, че не, те не просто се обичат 26 години, не просто живеят заедно, имат детенце и така нататък. Те дори работят заедно. При което всички ние вече бяхме супер изненадани и си казахме, че това буквално е умножено по 4. Тоест, ако те 26 години са заедно, обаче и работят заедно, освен всичко останало, тя каза, че те почти не се разделят в ежедневието, това не прави 26 години, това прави направо 100 годишно съжителство. Толкова много и невероятно ни се стори. Има и такива примери. Има и такива примери. Въпросът е в това, дали когато чуеш за такъв хубав пример, дали когато чуеш за нещо прекрасно, за някой, което е постигнал онова, за което купнее душичката ти, дали ще си кажеш, о, това на мен никога няма да ми се случи, или по-скоро ще си кажеш, може би още не съм преживял точно така, такъв тип взаимоотношения, но вярвам, че заслужавам да ми се случи. Вярвам, че е възможно за мен, защото аз все повече правя неща за себе си, защото все повече осъзнавам, че вътре в мен е ключа за здравословната комуникация с други хора, независимо дали става въпрос за близък човек или просто приятелски взаимоотношения или взаимоотношения родители, деца и така нататък. Когато аз допусна, че това е възможно за мен, тогава аз отварям широко една голяма врата, един нов портал в моя живот. В момента, в който си кажа, да, да е, ама то такъв случай се случва веднъж на милион, или точно на мен ли ще ми се случи, или то вече не останаха такива хора. А всъщност, онова, което продължи да ни разказва нашето прекрасно момиче, е дори още по-интересен факт. Тези двама души са се влюбили от пръв поглед. Нещо, което повечето хора не вярват. Повечето хора не вярват в любовта от пръв поглед, или дори да вярват в любовта от пръв поглед, те си мислят, че тя е по-скоро краткотрайна, че тя бързо се изконсумира. Ето ти един пример, който е абсолютно реално, прекрасно човешко същество. Тя наистина винаги сияе. И ние попитахме, добре де, ама вие сте заедно 26 години, защото се избирате всеки ден, защото искате да сте заедно всеки ден, или от неволя, както се казва. Когато човек не вярва в нещо, той започва буквално да копае и да търси под вола теле. Той започва да търси някакви
такива скрити подмолни неща, някакви тайни такива неща, които човека всъщност прикрива или нещо такова. Като че ли ние не допускаме, че е възможно, че хубавите неща са възможни. Като че ли допускаме, че те са възможни само за избрани хора, само за определени хора. А всъщност хубавите неща се случват навсякъде около нас. Хубавите неща се случват на прекрасните хора около нас, хора, които ние познаваме, хора, с които ние общуваме. Хубавите неща не са заключени за нас. Ние сме се заключили за хубавите неща. И това е голямата разлика. Хубавите неща са абсолютно възможни. И то в най-романтичния им и съвършен вид, в който можем да си ги представим. Стига да допуснем, че това е възможно за нас. Защото в момента, в който приемем емоционалния буклук на другите хора и го приемем за свой, в момента, в който наша приятелка ни разкаже за човек до нея, който, например, изневерява или много пие или не се държи добре с нея, и тази приятелка обикновено заключва, всички мъже са такива, тогава ние приемаме на готово нейния емоционален буклук, и когато го допуснем в себе си, той се превръща и в наш емоционален буклук. И когато ние започнем да вярваме в това, ние започваме да привличаме доказателства за него в живота си. И ако просто сменим тази програма капан, ако просто изхвърлим този буклук, ако просто го почистим от себе си, ако просто започнем да се усъмняваме в някои от програмите капани, в някои от тези емоционални буклуци, които има вътре в нас, може би ще започнем малко по малко да допускаме, че това е възможно, че тази приказка, която се е случила на тези хора, е възможна. А когато започнем да допускаме, че нещо е възможно, познай какво. Вселената ще се погрижи да ни изпраща доказателства точно за това. И в момента, в който ти повярваш, че това е възможно, Вселената ще ти изпрати още един пример. Може би ще срещнеш друг човек, който е преживял същото прекрасно нещо. Може би ще прочетеш за такъв пример в някоя статия. Може би ще ти разкаже близък приятел за такъв пример, точно такъв, от който ти се интересуваш, точно в темата, която на теб ти вибрира в момента. Защото ключа е в това, дали си готов да се съгласиш с другия и с неговото невъзможно. Или осъзнаваш, че онова невъзможно, то е част от пътя, опитността, вътрешните убеждения и програми, които този човек има, а твоите са различни. Ти имаш правото да избереш друг път, да допуснеш, че този човек има право на неговата си програма, но ти имаш право да създадеш, да преживееш и да преминеш през живота по начина, по който на теб ти се иска и на теб ти харесва. Така че наблюдавай. Думата невъзможно се използва много често и много често се използва като знак за помощ. Когато ти кажат, о, това е невъзможно, не се захващай с него, сам ще си изгубиш времето и енергията, всъщност човека иска да ти помогне, но дали той ти помага така, прехвърляйки на теб своя емоционален буклук? Всеки път, когато чуеш думата невъзможно, нека да светка една лампичка вътре някъде в съзнанието ти, която да ти напомня, че този човек, колкото и добронамерен да е към теб, колкото и много да иска точно в момента да ти бъде в полза и да ти помогне, той говори единствено за своя път, за своята опитност, за това, което е в неговите невъзможности. А това, което е невъзможно за него, много вероятно да е абсолютно възможно и постижимо за теб. Аз вярвам, че е възможно да събудиш слънцето в сърцето и да изживееш един магичен, медено-меден, дъгично-дъгичен, пълен с цветове, красота и светлина, нов ден. Обичам нашата комуникация. На мен лично ми е много приятно всеки път, когато
си пием кафето заедно, всеки път, когато започваме деня си заедно, всеки път, когато си говорим за толкова интересни и полезни неща. Обичам ни, благодаря ти, че отново започнахме деня си заедно. Нека да е вълшебен, възможно е да имаш най-прекрасния и вдъхновен ден именно днес. До скоро!